Здравейте, приятели! Аз съм Габи и това е Габи Тек. И днес имаме един много специален продукт, предоставен ни от офисите bg.com, които са наши приятели и те ни донесеха тези страхотни телефони, като сега ще започнем заедно с тях една серия от бюджетни мобилни устройства и смартфони, които са подходящи за всеки човек. И ще започнем с един класически представител на серията от бюджетни телефони, който вече е познат много голяма част от вас, но не под същото име и форма. И това е Nokia 5310. Един много известен телефон, който през 2007 година се наричал Nokia Express Music. Сега ще разгледаме как изглежда този телефон през 2020 година и колко полезен може да ни бъде той тази година. Нека да не забравяме нещо много важно за Nokia-те, които са този тип. Уникална батерия. Знаем, че всички сме забравили кога си зареждаме телефон, защото е било веднъж в седмицата. Толкова е било рядко. И освен уникална батерия, здравина, както никой друг. Сега ще видим как е изглежда този телефон през 2020 година. Ще си припомним какво да си играем змията, ще видим какво е телефон и да има радио. И като цялостичко тези неща. И какво е нещо без тъчскрин, защото в днешно време всички сме свикнали с тъчскрин навсякъде, във всяко нещо, камери, телефони, таблети. А тази тук малка сладка играчка, телефон, играчка, сладурче, няма тъчскрин. Има само бутони. Спомняме ли си как използваме бутони изобщо? Не знам, но сега ще си припомня, защото сега ще разпаковам ексклюзивно този телефон през вас. А вие, преди да гледате това видео, моля ви го харесайте и се абонирайте към канала ми, ако харесате такъв тип контент. И също така посетете officebg.com, защото те са страхотни, имат уникални цени, а сега работите върху новия си сайт. Това беше тайна. Хайде сега да започваме. Взимаме нашият хубав кухненски нож. И скалпел, моля, барабани. Вау! Ето го и него. Седи си мъничък и приятен в своята кутийка. Не обезпокоява. Даже не знаеш, че имам черния модел. Очаквах да е белия, защото на кутията е нарисуван белия, но предполагам, че няма значение какво е нарисувано на кутията. Това е нашия Nokia 5310 от 2020 година. Братът, подобреният брат на Nokia Express Music от 2007 година, разлика от 13 години е нещо стабилно. И сега ще видим какво е нещо ново променено по този телефон, може би изглежда малко по-модернизиран. Какво е в кутията освен телефона? Така, ето тук може да видим, имаме зарядното на телефона. Заедно с батерия и малък Quick Guide. Ето го, зарядното, модернизирано, великото зарядно за Nokia, което всички сме използвали толкова години. Батерията. Ще отварям батерия. От колко време не ми се случвало да си сменям и да си слагам батерията в телефона, защото всички са капсуловани. И Quick Guide книжките и гаранционната карта от Nokia. Като телефона идва с 2 години гаранция. И тук всичко е написано, как трябва да се използва. Като цяло, баба ми има такъв телефон, който наистина от 2007 и още си го пази и го използва. Не знам дали би го сменила с този, но сигурно ще ти предложа. Сега нека затворим прилежно кутията, защото искаме да бъдем чисти и подредени. Все пак да не забравяйте за кой телефон говорим. Ето го и него. Nokia 5310. Уникален, красив, с камера и светкавица. Всичко, за което си мечтаете в един малък телефон. Определено е и тези бутони тук за увеличаване, намаляване на звука. Точно това е сигнейчъра на Nokia Express Music, който го имаме и върху този телефон 5310. Много лек и ефирен. Но в същото време съм сигурна, че ако го хвърля, няма да му стане нищо, но хайде да не пробваме, защото ще ме убият. Така. Виждаме копчетата тук. Няма тъчскрин. Всичко е абсолютно упростено. Имаме централен бутон за влизане в менюто. Копченца тук и така нататък. Сега да го отворим и да му поставим батерията. Аз забравих да спомена, този телефон има уникално мощен говорител, който ще изпробваме чрез радиото. А сега да отворим капак. Така. Ето
Ето това е място, където ще поставим нашата батерия. Ето тук. Забравих да спомена, че телефонът е с Dual SIM, което е много полезно. Този телефон е полезен за хора, които искат да имат точен телефон, за който не им пада батерията, защото знаем, че на смартфоните батерията пада за един ден, а при доста интензивно използване и за по-малко и трябва да си носим зарядно постоянно в нас, докато знаете, че с Nokia нямаме такъв проблем, защото тяхната батерия издържа по една-две седмици, 30 дни в режим на стендбай, доказано. Ето е и мощната батерия, 1200 мАч, 3,7 В. Поставаме я. Искам да кажа, че този телефон има и място за microSD карта, което е меко казано впечатляващо. Поставихме батерията и сега затваряме капака. Трябва да кликна навсякъде, за да се убедим, че е хубаво затворен. Здрави, чакай! Сега ще го включим и ще чуем нашия типичен звук, който е от Nokia. Включваме го. Nokia 5310! Виждаме интерфейсът. Показва грешен час малко, но това няма никакво значение. 11.08 е по телефона, но не е толкова часа. Нямаме SIM карта, батерията ни е наполовина пълна. Помните, когато родителите ни казваха, трябва да си залиш телефона 16 часа, преди да го използваш, ние нямахме търпение да си подцъкаме малко на него. Влизаме в менюто сега. Виждаме тук съобщения, Facebook, Opera Mini. Виждаме музикален плеер, Game Loft магазин. О, това са ни игрите! След малко ще обърнем време на това. Ето виждате, аз вече съм забравила как се процедира с такъв телефон, но винаги мога да натиснеш червената слушалка и всичко, да забравиш за всичко. Контакти, казахме имаме интернет, имаме настройки, Flight Mode, имаме Bluetooth. Дали може да си свършим слушалките на Xiaomi с телефона? Си един, сега един малък социален експеримент, дали ще свържим слушалките на Xiaomi с този телефон. Искате ли да пробваме? Ще си включим Bluetooth-а. Ще мине ли номера? Ако се вържи към слушалките, това ще е уникално, но в момента сега не открива нищо. Защо така не става, бе? Еми не стана май, но нищо, ще го преживеем. Да продължим сега с менюто. Дисплей. Имаме различни wallpaper-и, които може да си изберем от снимки, ако имаме такива. Glance screen, имаме notifications. Доста упростен интерфейс като цяло. Така, на този телефон имаме Assassin's Creed Unity, но трябва да я платиш. Представете ли си на телефона Assassin's Creed Unity? Но хайде сега ще ви покажа най-тематичната игра за Nokia, която всички познаваме. Змията! Змията! 4 и 6 трябва да използваме. Това е някаква подобрена версия на змията. Боже, аз съм забравила как си играе змията дори. Каква е тази змия? Тя е някаква много модерна. Захапах се. Както и да е, видяхте какво предвид. Сега искаме да снимаме малко радиото. Искате ли да видим радиото? Радио! Сега тук мога да го увеличим. Абе, стабилно е. Така, изключихме радиото. Сега остава да пробваме само камерата. Не знам колко мегапиксел е. А я да видим как е със светкавица. Flash on. И сега може да държиш да си сложиш ефекти. Модерна работа, сепия ефект на Nokia 5310, дами и господа. Може ли да си представите, че Nokia-та ви ще прави такива снимки? Is anything invisible? The brightness is so low.
70. Благодарим много на officitebg.com, че ми предоставиха този телефон, за да ви го покажем и да разберем колко е хубава Nokia дори през 2020 година, особено с подобрените си функции, нови игри, нов тип змия, макар че също си спомням как се играе старата, тази ми е малко нова, но въпреки това и с това се свиква. Така че определено ви го препоръчвам този телефон, защото това е нещо уникално, има си радио, има си заглед слушалки, абсолютно обикновен, но в същото време е страхотен телефон, защото това е класика в жанра и винаги ще бъде до вас. Знаете, че батерията му издържа с дни, а това е най-голямото предимство на този телефон. На мен много ми харесва и определено бих си го задържала, ами вие, ако искате ми кажете в коментарите. Благодаря ви, че гледахте това видео, моля ви харесайте го и се абонирайте и посетете officitebg.com. Всичко за дома и офиса на един клик. Разстояние. Чао!